Здравейте! Стартирам рубрика, в която ще правя по едно видео, в което накратко ще говорим за определена емоция и ниво на вибрации, в което функционираме и как да се покачим към следващото. Разбира се, механизмът от едно стъпало към друго е чрез пускане на емоцията. Пускаме я да мине през нас, да ни завладее, колкото има нужда и да си бяга. Няма да ни е страх от нищо, ще вървим нагоре. Защото всъщност това е смисъла на нашето съществуване. Да се развиваме, да растем. Записвам това видео за не знам кой път, затова освобождавам се от срам. Каквото стане, стане. Съжалявам, няма повече да го записвам. Знаете, не мога да го редактирам. Зле съм с видеообработката. Така че, дори един човек да ме чуе и да ме изслуша и да му бъде полезно, за мен е предостатъчно. Не гоня масите, това наистина да има смисъл. Защото мрежата е пълна с всякакви положителни съвети, техники и всички такива подобни неща, така че всеки си намира своето и си работи със себе си чрез него. Така че, който ме е изгледал до сега, ще вървим заедно по този път. Следи следващите видеа. Срама. Срамът е това усещане, че сме счупени. Усещането и вярването, аз не съм достатъчен, аз съм счупен, аз не съм добре. Или както е моето в случая, аз съм много смотана. Това са вярванията, които стоят зад срама. Те са се появили в нашето ранно детство, вследствие на средата ни, както повечето неща там се формират, защото по някаква причина сме го почувствали по този начин. Разбира се, може хората около нас да не са искали този ефект или да са правили нещо лошо. Може просто детето да е разчело дадено поведение и отношение по този начин. Особено ако е чувствало любовта условна или че не е имал развита сигурна привързаност с значимите близки. И ако това е било на лице, всяко каране и забележка се преживява като това отхвърляне, защото за едно дете е по-лесно да приеме, че то самото не е наред, отколкото че я няма любовта. И че любовта не съществува. Така че всичко е от значение. И днес ще трябва да се освободим от целият този срам, който сме събрали, натрупали и как можем да го направим. Първо, да се разграничим от него. Да спрем да се свиваме, да избягваме контакти, да се извиняваме. Когато се почувстваме по този начин, когато почувстваме, че тази емоция ни налита, да се разграничим, да кажем: това не съм аз. Това е срама. И ако можем да се уединим на тихо и да го пуснем да си мине през нас, за да го освободим. Да не се борим с него, да не бягаме и да не му позволяваме най-вече да ни контролира. Защото срамът наистина е много блокираща енергия, която спира развитието ни и общо взето хората, които са завладяни от срам, не предприемат почти никакви важни стъпки в живота си.
защото не вярват, че могат. И почувствайки срама, се разграничаваме. Това е срама, това не съм аз. Затваряме очи и се опитваме да го усетим в тялото си. Къде в тялото ни се появява? При мен е в лицето. Почва да ми гори лицето. И слагаме ръце там, където го усещаме. И дишаме. Стоим така, колкото е нужно, за да останем с него и да се предадем пред него. Предаваме се пред срама. Нека да ни завладее, нека да мине през нас. И когато вече усетим, че действието му отмалява, отваряме очи и се изтръскваме така хубаво от него и вече го пускаме да си иде. А същевременно в ежедневието си работим с вярванията. Въобще вече спираме да поддържаме вярването, че аз не съм достатъчен, аз съм счупен, аз съм зле, а си създаваме ново вярване. Аз съм бил наранен, аз не съм бил достатъчно обичан, но аз съм достоен за обич. И заслужавам любов. И всичко ми е наред. Или друго подобно. Важно е да си изградим такова вярване, в което наистина да ни звучи вярно и да се уповаваме на него. В случая, с моя личен пример, моето вярване, аз съм много смотана, си го изградих в това, аз приемам и обичам себе си. Аз съм добър човек. И така живея вече. Смотан, не смотан, по-важното е, че си добър човек и че света има полза от теб, че съществуването ми има смисъл, защото помагам на хората, защото се старая да живея така, че да не преча и не наранявам никого, а напротив, да помагам колкото мога, като същевременно следвам себе си и любовта. Така че, надявам се да си отделите време за това и да пуснете срама. Срамът всъщност е и според мен водеща емоция, която предизвиква паник-атаки. Защото се случва винаги, не винаги, но често се случва на места, където има хора. Например, имала съм клиенти, които са ми разказали как са работили в касата на Lidl и получават паник-атака и направо хващат и бягат. Точно това е. Изведнъж нещо ти става, изпитваш срам, някъде го чувстваш много задушаващо и няма какво да направиш. Не можеш да се измъкнеш, да се свиеш, да се скриеш в този момент и настава паниката. Затова освобождаваме се от срама и сме му благодарни все пак, че ще ни навестява и ще минава през нас, защото той има своите ползи. Знаете израза безсрамник такъв, че човек, който няма срам, може да сътвори много неприятни неща. Като пример давам нашите политици. И млъквам до тук да не намесвам безсрамните хора, но важно е ние да се развиваме и да поддържаме вибрацията си висока, защото по този начин не само можем да оправим нашия си собствен живот, а да променим и енергията на света, в който живеем. Повдигайки и развивайки себе си, ние променяме света. Малко или много.
Затова Ганди някога е казал: бъди промяната, която искаш да видиш в света. Защото така е пътя. Това е пътя. 10 минути, много стана. Надявам се да успеете да пускате своя срам и да не бъдете завладяни от него. И само забравих да кажа, че разликата точно между срама и вината е това, че вината казва: аз сгреших, а срама ти казва: аз съм сгрешен. Смисъл такъв, че вината отхвърля постъпка и съжалява за постъпка, а срама цялата личност. И това е много болезнено и много нараняващо нашата душа, която е божествена, която е велика, която е дошла тук в човешката форма, за да научи своите уроци. И изведнъж ти си грешно чудовище тук. Не. Няма да е така. Всеки един от нас е уникално същество, което няма друго такова в Вселената и никой не може друг да го замести по никакъв начин. Така че усети своята уникалност и я сподели със света. Защото това е смисъла. Пишете ми или се свържете с мен, ако искате да работим за пускане на срама и на други тежки емоции, които ви владеят.